Добър вечер, архитект Генчев. Казах си, че вашата фирма прави някакви такива подобни окачени фасади. Точно така. Някои от фасадите, които ние проектираме, са фасади за небостъргачи на сгради в големите финансови центрове. Това не е, не знам къде е точно. Дали е в Нью-Йорк? Аз не знам къде. Ето, съмнявам се, това не е Нью-Йорк. Това добре, е вие не сте направили третия етаж в дясно. Не, не на сме тази направили. Не. Обаче правите на Бритиш музеум, на музея на БМВ и други разни интересни сгради. Общо взето давате хляб на повече от 100 души и много внимателно следите какво става в бизнес климата на България. Точно така. Преди да влезем по сектори на проблемите да говорим, само да ми кажете защо според вас беше толкова мръсна и неекономическа като тематика тази предизборна кампания. Аз много дълго време си задавах този въпрос и чак в петък получих отговор, получих някаква сламка да се хвана за каква може да бъде причината за такава ужесточена борба между двете големи партии. И по-важното беше, че не беше на икономическа основа, а мръсна кампания. Не беше на икономическа, не беше на идеологическа, не беше... Това беше чисто емоционална и предизборна борба, която целеше да събуди доста грозни емоции в хората. И единството, което, значи, това ожесточение, мога да си го обясня единствено с факта, че последните 20 години БСП винаги имаше един, и БСП и ТПС, трябва да се каже в допълнение, имаха един много стабилен, едно много стабилно скривалище, където да се оттеглят след, примерно, едни загубени избори, където са, значи, по места, където те все още се чувстваха сигурни. Иван Костов преди години направи опит да създаде собствени структури. Такъв опит беше направен и от НДСВ, но и двата опита не успяха. Докато това, което наблюдавах аз лично при ГЕРБ, е, че ГЕРБ като че ли успя да създаде конкурентни властови структури на... Втори окоп. Втори един... Да, или... Успя да се окопае по места, които до сега бяха практически единствен, значи, бастион на БСП. И ГЕРБ успя да го направи по един съвсем прост начин. Те просто клонираха модела, който беше използван от БСП тези 20 години и го повториха едно към едно. И това вече притесни БСП. И това вече изостри взаимоотношенията, защото стана борба на живот и смърт. Ако ГЕРБ беше успял един втори мандат, щеше да е изключително тежко за БСП да удържи това, което те наричат кадровия си потенциал. Много интересен политологски анализ на един бизнесмен. Сега, за да влезем в областта на вие видяхте плана Орешарски, беше започнат да бъде представен днес, но впрочем съм поканил Пламен Орешарски в следващите дни да ми гостува в студиото. Вие си спомнете, че преди изборите той беше и говорихме много по-общо, така че ще очаквам от него повече подробности. Ако трябва да цитирам Иван Кръстев, той казва, че в Русия и в Китай се променят политиките, но не се променят политиците, докато в Европа се променят политиците, но не се променят политиките. Това възможно ли е? Или като слушате какво горе-долу обещава и обяснява Орешарски, какво за бизнеса идва като послание? Значи, аз смятам, че първо е много рано да съдиме за това какво ще прави едно правителство на господин Орешарски от представянето на днешната програма. Смятам, че това е... трябва да се отложат страстите и да се забравят емоциите и ние тогава реално ще видим какво действително ще се случи. Истината е, че политиците в цял свят могат да правят два типа неща. Едните са лесни и са... И са приятни на хората, а другите са трудни, са неприятни за хората. Едните струват пари, а другите струват огромни усилия. И сега по средата има няколко действия, които се наричат пазене на баланса, на пазене на статуквото. Ако ние се вгледаме в това, ако следващото правителство реши да прави приятни за хората неща, говорим увеличаване на пенсиите, увеличаване на минималната работна заплата, допълнителни осигуровки, допълнителни плащания към майките. Големият въпрос е откъде ще дойдат парите. Ние имаме валутен борд, пари не могат да бъдат печатани. Каквото се прави в цяла Европа, между другото. Се печатат пари, имам предвид. Данъчните постъпления са общо взето константни.
Вие имате ли проблем с ДДС-то във вашата фирма? Ние лично нямаме проблем. Ние лично нямаме проблем и то от години. В смисъл, проблем има, но той не е от гледна точка на администрацията. Проблем е от това, че трябва значи, има един 3-месечен срок, в който се акумулира ДДС-то и после в рамките на 14 дена се връща. И данъчната администрация стриктно спазва тези срокове. Но на нас това ни създава известни затруднения от гледна точка на ликвидността. Така, да. Ако се върнем към данъчната система, защото това е май... Единственото място, където политиците могат да си набавят средства, значи допълнителни средства, за да направят политики, които да са приятни на техните избиратели, това е да увеличат, събираемостта на данъците. Всякакви други, всякакви други резки движения биха били много, много, много тежки. Това е, като говорим така, че аз смятам, че политиците едва ли ще се хвърлят в, или господин Орешарски, ако състави правителство, едва ли ще се хвърли в популистични действия. Едва ли. А ако премахне плоския данък, това примерно на вас как ще се отрази на хората, които наемате? Как ще се отрази на хората? Ще създаде определен дискомфорт. Аз не знам точно под как. Ако, значи има най-различни сценарии, които съм слушал, какво означава премахване на плоския данък. Дали ще означава, че ще се въведе необлагаем минимум? Не, по-скоро ако се въведе прогресивната данъчна ставка. Въпросът е от кое ниво нататък ще се въведе. Значи сумата, която чух, беше 4500 лева, която, нека да кажем, няма да засегне нашата фирма по никакъв начин. Въпросът е, че ще засегне, по всяка вероятност ще засегне събираемостта на данъците въобще. Но това е едната половина, за която говорихме. Ще има ли промяна в политиките в посока популизъм? По-скоро не. Ще има ли промяна в посока реформи? Също съм, за съжаление, съм разколебан. Смятам, че няма да има големи... Коя е най-важната реформа, която трябва да бъде направена и която е неприятна? Знаете ли колко пъти са говорили в това студио ваши колеги, икономисти и политолози? Какво да ви кажа? Образование е изключително важна реформа. Но тя, да кажем, не е най-наболялата. Здравеопазване е много важна реформа. Изключително важна реформа трябва да се случи в данъчната система, там където става дума за събираемостта на данъците. Как? Ето аз ще ви дам един съвсем прост пример. Отивам в търговския регистър, гледам една фирма, гледам и нейните баланси, виждам, че тя има двама служители и 200 000 лева пари, кеш в касата. Не в банка, в касата. Което е почти сигурен индикатор, че от самата тази фирма се източват пари, т.е. харчат се за неща, за които няма документ. И могат абсолютно всички тези фирми да бъдат приканени и да покажат тези пари, дали действително съществуват в касите си. Това е едно упражнение, което може да се направи от един елементарен софтуер, който да разпрати 100 000 необикновени писма. Това автоматично ще накара страшно много хора да си платят дивиденд, данък дивиденд, който те явно са си взели от фирмата, явно са го ползвали за лични цели. Когато дойде в това студио, Пламен Орешарски ще му представя тази ваша идея. Това е една съвсем проста... Образование, здравеопазване, кои други сектори като необходима реформа? Администрацията също трябва да се реформира, особено в там, където става дума за лицензионни режими. Там, където става дума за разрешителни. Примерно, разрешение за строеж. Вие искате да строите фабрика, купили сте имот и преотреждането на този имот трае 2 години и половина. Нали? Това е нещо, което не би трябвало да е така. Значи, ако вие отидете, разбирам, ако отивате да правите спекулативен обект, администрацията да е значително по-внимателна, но ако еднозначно става дума за инвестиционен проект, който ще генерира работни места, е недопустимо администрацията да бави проектите с 2 години и половина, 3 години. Вие казахте, че политиците общо взето са с вързани ръце заради борда. Не само заради борда, заради българските политици. Значи аз ще ви цитирам цар Борис, който е бил изключително умел политик и той казва следното. Моята армия са германофили, моята дипломация са англофили, народът ни е русофил и май само аз съм българофила. Откъде ви идва тогава оптимизма? Оптимизма ми идва от там, че слабата държава, от която много хора се оплакват, е всъщност много полезна за едно общество.
защото хората от една страна свикват да не разчитат на държавата, да разчитат на себе си. Аз наблюдавам много внимателно какво се случва в Германия, какво се случва в Австрия, какво се случва в Швейцария. И значи страни, на които много българи завиждат, но където имат тенденции силната държава, която практически се грижи, дори свръх се грижи за хората. Държавата проведе. Да, точно така. Тя всъщност програмира в следващите поколения един огромен поведенчески проблем. Значи, мързел ли е това? Да, аз не бих го нарекал мързел, аз го бих нарекал по-скоро липса на живец. Липса на желание нещо да се направи, липса на мотивация. Моя брат е неврохирург в Германия. Той на мене ми казва, че 20% от неговите пациенти са там само да симулират болка, за да получат ранна пенсия. И в България има такъв един проблем с телковете. Но... Не, много, много по-малък. Вижте, много по-малък, отколкото в Австрия и в Германия. В Австрия имате проблема, че ако минималната заплата за общ работник е 1000 евро, помощите за безработни са 800 евро. И той се казва за 200 евро, защо да ходя да работя. Това е логиката. Тоест, вашето послание, архитект Генчев, е не увеличавайте тежестта и ролята на държавата. В никакъв случай, да. Това е вредно за децата ни. Добре. Архитект Христо Генчев, младши. Познаваме анализите на баща ви. Управител на фирмата Прототип. Следващия път ще говорим след 2 месеца, за да видим какво стана с плана Орешарски. Да. Благодаря ви.